Абе, вие луди ли сте, бе, момичета? Да стоите по това време на този път? Ми, ако не ви бях качил, знаете ли какви неща могат да ви се случат? Щяхме да се върнем назад. Ами, ако ви качи някой, знаете ли кой е той някой? Абе, вие грамъкъл нямате главите. А вие с какво се занимавате? И аз не качвам. Нищо, че съм от тук. Маса неприятности можехте да имате. Ами, нищо нямаше да ни стане. Ние всъщност сме извънземни. И някой ден ще си отлетим. Снабдител съм. Зареждам магазините. Със сапун, туалетна хартия. Много неща. Иначе съм от града. Сега отивам до селото да хвърля това отзад и се прибирам.